Софийската пречиствателна станция за отпадъчни води Кубратово се простира на площ от 600 декара. Пусната в експлоатация през 1984 година, тя и до днес остава една от най-големите на Балканския полуостров. Всеки ден, без прекъсване през последните 30 години, станцията преработва около 400 000 кубически метра вода и я връща чиста в природата. Пречистването на отпадъчната вода започва с преминаването и през 10 броя груби и още толкова финни решетки. Там се отделят всички едри и неразтворими примеси и боклуци. Основната част от замърсяванията от минерален произход, като пясък и стъкло, както и плаващите вещества, се отделят от водата в аерираните пясъкозадържатели. Замърсяванията с относително тегло по-малко от това на водата се отделят на повърхността, а тежките на дъното. Механичното пречистване на водата завършва в първичните радиални утаители. Те са 4, с диаметър 54 метра и дълбочина 5,5 метра. Водата тук се движи бавно, за да могат примесите да се утаят на дъното като утайка. До тук от отпадъчните води бяха отстранени механично неразтворимите частици, но в тях все още има замърсяване под формата на органични съединения. Те не могат да бъдат задържани от решетки или утаени на дъното. Затова следва биологично пречистване. То започва в биобасейните. Те са общо 6, като всеки от тях е дълъг 150 метра и широк 36 метра. Отпадъчните води се смесват с кислород и специални аеробни микроорганизми, които се хранят с органичните замърсители във водата. Освен нежеланите разтворими замърсители, от водата тук се отделят и азотът и фосфорът. Повишените им нива биха довели до бързото размножаване на някои видове водорасли, които не допускат кислород във водата и така биха задушили живота в река Искър. Процесът на разделяне на водата и активната утайка се извършва във вторичните радиални утаители. От тук пътищата им се разделят. Първичната и излишната активна утайка отиват за стабилизация в метан танкове. Там, при постоянна температура от 37 градуса, основната част от органичните замърсители се разграждат, минерализират и стават безвредни. Отделя се и голямо количество биогаз. Изградената през 2009 година когенераторна инсталация превръща биогаза в зелена енергия, използвана за нуждите на станцията. Изгнилата утайка от метан танковете се отправя към лентовите филтър преси, където се обезводнява механично. Крайният продукт се нарича утайков кек. След третиране с негасена вар, утайката се използва за наторяване на земеделски почви. За своя 30-годишен живот пречиствателна станция за отпадъчни води Кубратово е преработила над 4 милиарда кубически метра отпадъчна вода или близо 8 пълни обема на язовир Искър и почти 2 милиона тона утайка. За реконструирането и поддръжката на съоръжението са вложени над 38 милиона лева инвестиции на Софийска вода и още 60 милиона лева по програма ИСПА. Денонощно екип от 80 специалисти се грижи отпадъчните води на София да се връщат чисти обратно в реката. Всеки ден сертифицирани лабораторни специалисти вземат проби от отпадъчни води и утайки на всяко ниво на пречистване. Пробите се анализират повече от 30 показатели, за да се гарантира качеството на водата. Отделените в процеса на пречистване утайки и биогаз се оползотворяват повторно. Така, пречиствателната станция за отпадъчни води на София изпълнява своята важна функция всеки ден, с всяка своя дейност, да опазва околната среда и да възобновява природните ресурси.